знаете в каквато и дилема, в какъвто път без изход да се намираме, каквато и причина да има, която ни потиска, знае, че има един, който прави път. Там, където няма. Може би пътя да свърши за нас. Може би да стигнем до пределите на границите и да кажем, вече няма път, не виждам път. Както историята с Моисей. Тогава Моисей отиде и застана пред морето и видя море, не видя път. Нямаше изход, нямаше как да премине. Но Христос казва, какво чакаш? Христос днес казва, имаш властта. Кажи на това море да се раздели, той ще се раздели. Кажи на проблема ти днес да се махне и той ще се махне от живота ти. Кажи на болестта да си тръгне от теб и точно този момент аз ще си тръгна от теб. Кажи на този проблем, че имаш свръхестествен Бог, който решава всяка ситуация в твоя живот. И Бог е този, който прави път там, където няма. Защото Бог е велик. Халелуя. Бог да ни благославя в този прекрасен ден. И милостта на Бога да бъде винаги в живота ни. Както така сме изправени, четем Божие Слово, който се намира в Римляни 35 глава. Не, в Римляни, извинявам се, 8 глава 35 до 37 стих. Може да намали малко сега. Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръб ли? Или страх? Или гонение? Или глад? Или голота? Или беда? Или меч? Както е писано, заради теб сме убивани цял ден. Считани сме като овце за клане. Но във всичко това ние ставаме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил. Може да седнем. Тези послания дойдоха в живота ми преди 2 дни някъде. Тогава, когато младежите се събраха, имахме младежко събиране, младежите си прекараха уникално, бяха в уникално време, в уникално присъствие на Господа. И тогава седях горе и тези слова ме удариха. Отворих това послание и Павел цитира, обърнете внимание, кой ще ни отлъчи от Божията любов? Ако няма борба, ако няма битка, гръцката оригинална дума тук за борба е пале, което означава в български превод война. Може би някой от нас си мисли, че е в битка, защото в битката излиза само една част от армията на царя, а другата част от армията на царя стои запазена в резерва. Но това не е битка, братя и сестри в Господа. Днешно време, в което живеем, ние живеем във война. И не воюваме един против друг, нито воюват сестри против сестри, или хваление против хваление, или пастори против пастори, но нашата война е срещу Луцифер и неговите тъмни сили. Казвам, Бог да ги смъмри за вечни мъки в ада. Какво се случва тогава, когато някой от нашите брати или от нашите приятели са в изпитания, в война, в борба? Какво трябва да направим ние? Знаете ли какъв е модерният термин? Днес, когато някой от нашите брати и сестри са в изпитание или в падеж, модерният термин на много християни са: добре му е, той се грешил. Така му се пачи. Понеже се греши, понеже е откраднал, понеже е излъгал, понеже е направил някакъв грях, добре му е сега. И обърнете внимание, вместо ние да се молим и да подкрепяме този човек, защото както Петър беше в тъмница арестуван, ясен контраст, че църквата се молеше едно постоянно. И знаете, Бог не е замълчал. Бог изпрати трусове, за да може да разтърсат тъмницата и вратите да се отворят. Тогава, когато ние се молим и знаем, че нашите братя, нашите приятели са в война, в
в битка, се сражават за живота си, за живота на своите семейства, ние сме длъжни да се молим за тях. И Бог е този, който слуша, и Бог ще разтърси пределите на тази трешетка и те ще излязат като победители. Казвам даже повече от победители. Да бъде слава на Господа. Затова днес ви насърчавам, винаги се молете. Когато чуете някой, че е в изпитание или в битка, винаги се молете. Ние не сме хората, които трябва да осъдим. Кой каквото извърши, Бог знае и Бог е този, който ще осъди. Но ние трябва да се молим. Амин. Трябва да пребъдваме за тези хора. Независимо какво са ни направили, кой или по какъв начин. Но знайте, че Бог е този, който е справедлив. Да бъде слава на Господа. Няма победа без да има жертва. Няма как да стоим например, ще дам един пример с един боксер. Няма как един боксер да излезе на рига без да тренира през това определено време. Няма как да бъдеш в битка без да се екипиран, без да бъдеш трениран, без да бъдеш обучаван. Представете ли си един боксер през цялата година да яде на корем, да пие, да трупа калории, мазнини, да взима вредни храни, да пие алкохол и точно тогава, когато е денят на битката, да се изправи. И мислите ли, че нещо ще стане от този човек? Мислите ли, че още на третата секунда някъде ще бъде нокаутиран или ще свършат силите на първият или на вторият ред? Всички тези хора тренират, всички хора се обучават, всички хора се борят в живота си, за да може да има победа. Всеки един, който застава на рига, неговият фокус че трябва врага да бъде свален и той да победи. Всяко едно царство през епохата на Старозаветното време трябваше да знае, че дори имаха някакви пророци, имаха някакви запитвачи и се допитваха до пророците и да кажат какво да направят, дали да излизат да се бият. Но през това време знаете, че армията винаги 24/7 е нон-стоп в обучение, за да може да придобие и сили и да застане с една цел, за да има победа. За да има победа. За голямо съжаление, най-разпасаната армия сме християните. Казвам го с болка, със съжаление, че най-неориентираната армия в духовната сфера са християните. Защото като армия Господна, никой не знае на коя редица стои. Хвалението не знае каква е редицата му, проповедниците не знаят каква са редицата им, уредниците не знаят каква е длъжността им, никой не знае каква функция трябва да разпределя като молител, като хвалител, като презвител, като настояще, като бъдеще. И никой не знае в каква позиция трябва да стане. Но време е да бъдем в иерархията и подредбата на Господа. Често пъти се питаме и се запитаме и си казваме, защо не се получава в църквите, защо не се получава в живота ни, защото няма правилна наредба, подредба в живота и в структурата на управлението на църквата. Няма. Но не забравяйте, че Бог е Бог на справедливостта. Но въпреки, че на справедливостта, Бог е Бог на реда и на дисциплината. И Бог е този, който подрежда Израил. И казва, този ще бъде такъв и такъв, това ще бъде така и така. Бог е Бог, който подрежда нещата хронологически. И иска да бъде всичко в реда, в рамките на нормалното. Амин. Затова апостол Павел тук казва, кой ще ни отлъчи? Кой ще ни отлъчи? Какво означава думата отлъчване? Какво означава тази дума? Да отлъчиш или да бъдеш отлъчен
от Божията любов или от Божието присъствие. Представяте ли си? Някои хора си мислят, кой ще бъдеш махнат или ще махнем някой от служение или Бог напроче ще го заличи някой. Обърнете внимание. Думата отлъчване има съвсем различен корен. И ако погледнем оригиналните преводи, които четем в Новия Завет, понеже Новия Завет е написан на гръцки език или на старогръцки език, който се произнася койне. Думата за отлъчване на гръцки език е хоризо, което означава разделяне. Затова апостол Павел се обръща и казва: кой ще ви раздели? Или кой е този, който може да ви раздели от любовта на Господа? Думата, гръцката дума хоризо е разделяне, която идва от еквивалента или от глагола на зара, която означава пространство. Да бъдеш разделен, да има пространство. И тук точно с тези думи апостолът се обръща и тази дума, която включва думата постоянно или поставяне на парчета, която идва от гръцкия термин, да бъдеш разделен на парчета, разпространен или отлъчен от Божията любов. И тук задавам въпрос и казвам: защо разделен на парчета? Защото винаги, когато съединим някои парчета, винаги какво ще се получава между тях? Винаги ще има, ако налепим две плочки, винаги се получава фуга. Винаги има разделение. Но Бог не иска да бъдем отлъчени. Бог не иска нещо да ни отлъчи от Него. Бог не иска да ни раздели нещо, но Бог иска да бъдем съединени заедно в Него. Да не бъдем отлъчени, но да бъдем заедно, прилепени в едно. Христос се обръща и каза: Отче, както сме аз и ти в едно, направи ги тях да бъдат и те заедно в едно. Христос не иска да бъдем отлъчени. Не иска да има разделение между нас и Бог. Не иска някаква причина, която ще видим, как апостол Павел след малко. Каква е причината, която ни разделя? Каква е причината, която ни счупва на парчета и ни кара да бъдем разделени? Да има разделение, да се получават тези пропуски между човека и Бога. И апостолът продължава и казва: кой ще ни отлъчи от любовта на Господа? Грехът ли? Не. Тук няма грях. Тук апостол Павел не споменава, че грехът трябва да ни отлъчи. Че грехът ни отлъчва. Че грехът